Здравейте, приятели! Днес имам рожден ден и мисля да направя един мини влог. И си направих набързо прическата и гримът. Сплетох си косата набързо и си сложих една панделка. И това е гримът ми. И сега ще ви покажа и облеклото. Надолу ще съм с ето този кожен курсет и с този тъмносив панталон и с ето това готино пухкаво палто отзад. Сега ще ви го покажа. Ето го и пухкавото палто с дълъг косъм. Много е готино. Както знаете, те сега са голям тренд.
Днес ще украсяваме елхата и хайде да запретваме ръкави, защото доста време ни чака. Трябва да сглобим коледната елха, да сложим лампичките и разни декорации покрай телевизора и на масата. Хайде сега ви слагам някъде, за да може да гледате и вие. Първо трябва да изчистя с прахосмокачката. Тук си имаме един приятел. Здравей! Здрасти! Ти ще ми помагаш ли за украсата, ха? Какви красиви зъбки имаш. Много хубави зъбки имаш ти. И трябва да преместим и пътеката. Ще я преместим в другата стая, защото тук ще бъде елхата и ще ми пречи. И ще сложим тук декорация също, както и на масата там. Ето тук така ще сложа. Тук в този панер са ми всички коледни играчки и сега ще украсим елхата. Ето ги лампичките и сега да почвам да ги слагам. Ето ги отвътре. Ето ги как изглеждат. Сега е време тук да украсяваме. Зарезва ли ти уход? Направих няколко бързи покупки от Синсей и сега ще ви ги покажа. Бях пуснала въпросник в Instagram на Story, понеже исках да си купя ръкавица за топло хващане, където е за горещите тенджери. И не знаех кой да си взема, затова ви попитах вас. Единият беше червен, а пък другият беше сив. Ето тук горе ще ви оставя да видите
какви бяха моделчетата и вие избрахте червения модел, но в крайна сметка аз купих другият. Ето този е другият дизайн. Има си еленче, има си къщичка, има си и елхичка и просто ми се връзва с целият интериор вкъщи, затова избрах този и е много нежен. А другият беше с една червена кола, а пък аз вкъщи нямам нищо червено. Затова се спрях на това. Следващото нещо са ето тези салфети, които ще ги сложа на масата. Много ми харесва ето тези елхички и самия дизайн. И се стои много сладко. Всеки, който има домашен любимец, знае, че ето тези са направо задължителни. Следващото нещо са ето тези гъби за миене на чини в черен цвят. За първи път виждам в черен цвят. Постоянно ги правят някакви зелени, жълти, червени, сини. Не знам защо ги правят толкова цветни, толкова грозни. И затова много се радвам, че попаднах на ето тези. Купих си и ето тези свещи, които ще сложа тук на масата. Те са ето такива. И последното нещо е ето тази страхотна калъвка за възглавница, която ще сложа в хола. Вижте само колко красив принт има. Има планини, има еленчета и много ми хареса. И това бяха набързо покупките ми. Имам и още една пратка от Сенсей и ще я отворим в това видео. Така че най-вероятно са те. Да. Те са две едни и същи, така че ще ви покажа само едничката. Ето я как изглежда, вижте само колко е красива. Има и още една същата към нея. Следващото нещо е ето тази калъвка в много изчистен дизайн. Отново с елхичка. Тя е за тук в хола. И последното нещо е един пуловер. Много ми хареса. Ето го пуловера. Има си паети и една голяма панделка в сив цвят. Много е мекичък и ще се съчетава с много неща.